сме с Габриела Иванова. Ако можеш да се представиш на аудиторията. Аз съм Габриела Иванова, на 19 години съм. Тренирам този спорт от година и половина. Ти тренираш с мъжете основно сякаш. Да, основно тренирам с мъжете. Някаква полза да тренираш с... Определено има полза всякаква, като сила, техника. Свикваш с по-неудобното и с по-трудното и на състезание ти е една идея по-лесно. Добре, ти участва в световното първенство в Баку, Азербайджан. Може да разкажеш как се представи, доволна ли си в твоето участие? Можех да си представя много по-добре, но нямах достатъчно подготовката. Просто тренирах много малко. На девойки до 21 до 63 кг, 2 злака ми дава първи места. На жените до 52 кг, на лява ръка стана трета, а на десна четвърта. Да, което, предвид твоята възраст е достойно представяне. Сега за до година мислиш, че можеш да правиш по-сериозни подготовки? Определено. Какво ще ти коства според тебе, за да качиш нивото? Повече тренировки. По-добра подготовка и може би на мен не трябва просто да кача силата. Да. Преди твоя опит, мисля, че това е времето на твоя страна, така че желаем ти успех. Нещо, ако искаш да кажеш още за моторите. Успех! Внимавай с локътя!